какво имаме тук. Питка с кебабче. И децата играят. Охо, Гошко. Класика. Две кебабчета. Днес е последен ден. Утре си заминаваме. Хей, хо, Гоги! О, ти си седнал там. Не може долу. И аз ще се разтопи сладоледа. Ще падне сладоледа. Едем сладолед. Минахме през 1000 магазина. Дай да го пусна, дръж. Аз мога да го пусна. Е, ама защо? Последен сладолед. Искаш вилица? Къде е твоята лъжичка? Последен сладолед, хайде. Яжте, че мама се прибира, сега почва да гласи куфарите. Да. Да. Запане. Ти стопа, мама. Не, мам. Последен сладолед. Последен сладолед в България. Утре се прибираме в Германия. Да! На ние харесва в България. Ние се прибрахме, голяма жега навън. Ходихме малко по магазините. И започвам след малко да гласия. Какво имам тук черно? Нещо си изцапала. Почвам след малко да гласия куфарите, че май нещо укъснях даже. Но бяхме цял ден по разходки. Купих две книжки за Ния. Първата книжка е ето тази. Приключенията на Лучко на Джани Родари. Ще четем Ния и Пипи дългото чорапче на Астрид Линдгрен. Кой бе, Гоги? Добре, мам. Купих на Гогито също така тук едни комплектчета дрешки. Които сега ще видим кои дрехи май ще оставяме тук в България. Има по-малки дрехи, които няма да обличат сигурно вече. Летни, които до година ще им бъдат малки. Та взех на Гогито един такъв комплект. Ето. Долнище и горнище. Пише Зара. Не мога да разбера, що пише Зара. Защото не мисля, че е на Зара. Като и се има предвид, че примерно долнището няма етикет на Зара. Пише просто, че са произведени в Турция. Явно просто така слагат, може би, етикети. Не знам защо. Това е единия комплект. Другия комплект е ето такъв на Том и Джери. Ето такъв. И другия, този е български вече. Български дрешки на ето тази марка. Светли. С горнище на Пес Патрул. Много сладичко, това много ми хареса, жълтичкото. Да. Тези три комплекта взехме и онзи ден, както ви казах, взех ето тези клинчета на Ния. Майко мила, как ще събира всичко това, не знам. Имам, вижте колко много книги, плюс като добавим детските. Само вижте. Книги да искате. Почти нагласихме куфарите. Тук те са почти готови, онзи малкият там е готов. Трябва да махнем тук чаршафи, където ни е спала, да изперем и така. Още малко и тръгваме. Ходихме с Гошко до магазина и се върнахме. Аз съм цялата в лепенки по кръченцата. Тия сандали като се изпотят и адски много плюска ми направиха. Ох, майко мила, едва му стъпвам. Дано до утре съм по-добре, че много път ни чака. Съм нарязала тук едно пъпешче. И взехме някои готови работи за хапване отново.
Кебапчета, кефтета, наденички. О, и така, ще излезе малко сега навън. Ще дадат на Гошко и приятели. И така, ще вървя да бра някоя салатка. Да, то валеше малко преди малко, ама... Ох, малко е облачно. Валя, допреди малко. Майко, много хубави пъпеши. Днеска минахме през това. Ко, бабо? Искаш ли пъпеш? Баба Катя. Ко вари баба Катя тук? Макарони. Какалони. Какалони. Те ли ти викат? Гогито вика какалони. Искам какалони. Искат какалони. Те спуканки за кой? Купихме, никой няма ги да изяде до утре. Баба ще ги еде после. Тъй, ги отвори, баба ще ги еде на седми, задежа отлъдна. Як те ще замина. Я гледай. Гошко, ще му се скарам. Аз му се скарах, да виж колко много неща накупил. И тъй може. Аз даже виках да извадите и пилето. А, да бе. Колко, кой ще го иде всичкото той? Щех да го гледай. Картофини, кефтета. Те са моите идеи, аз без картофи не мога. Обаче гледай сега, кефтета, кебапчета и тук има от вчера, дед беше... Дед бяхме зели. Някакви други. Ама те не ги ядохме, защото... Защото нямаше кой. Що отходихме на Плевен и то дълга и широка стана. Гледайте го. Мезета накупил. Хляб купихме за сандвичи, утре ще правим сутринта. Сандвичи за изпът. Я вижте баба Катя, какво ви направила. Макаронки? Вкусни ли са? Макарони. Вкусни ли са? Гуд. Здравей, мама. Здравей, Гоги, яш. Здравей, мама. Добре, мамо. Папка и папка. А ти папка? Не. Сузи! Гледай, мас. Сузанка! Какво сте? Мяу! Гладна ли си? Какво искаш, суджук? Падна макарони. Няма нищо, ти си яш. Сузи, виж, е тука. Ей, тука, паднал на ния. Ето, тука, тука. Тя да го дадиш устата. Хале, бъчи! Българска работа. Българ, отиваме при самолета. Те, Ваня, един там по магистрата, къде правиха пътя нещо, аз малко слагах. Няма един конус, един предупредител. Къде ще има? Къде? Къде? Има тук закачи, нали? Да. Мамо, не е пико. Добре, няма пико. Ставете да се цветок сте. Едете бомбони? Да. Вкусни ли са? Да. Покай Бог. Седни хубаво. Няма никой. Седни хубаво да папкаш бомбони. Скала вида коги. Скала вида коги. Подскаме.
деца. Самолетчето. Буги! Самолетчето. Се качваме. Е, взимат ли? А? Взимат ли? Браво. Имаше малко дъга. Имаше голяма дъга, но се скри за топът. Гошко, хайде вкъщи. Да. Има обувки. Да. Пойди там. Да. Дъгата се скри, беше много хубава, ама за съжаление няма да я видите. Е, да има малко дъга, мамо, виж. Малко дъга има там. Залеза. Добро утро на всички! Добро утро на всички! Вече сме вкъщи, кажете. Искам да видя Гоги. Ето го Гоги. Не, искам да го видя. Как да го видиш, мамо, нали го виждаш? Не. Как така? Да. Вече сме вкъщи, върнахме се. Да бе, мамо! Вече е. Я тихо малко, тихо да кажа. Какъв ден е днес, мамо? Неделя. Неделя, кога са дойдеме до легла? Утре, мамо. Утре са дойдеме до легла! Да. Вече неделя, наспахме се и пием тук кафенце най-накрая вкъщи. Вчера като влязоха децата вкъщи, голяма радост. Ангошко. Полудяха. Полудяха, смеят се. Ние викам, как ми липсваше това, как ми липсваше това. Да. И тук е направо студ. Студ. Много готино. Отиваме от 30 градуса. Вчера беше оня ден. На свещов беше 30 градуса. И тук вчера като слязохме от... Вчера като слязохме от автобуса... Беше 9 градуса. 9. Да. Студено ли ти беше вчера, мам? Да. Те както бяха заспали в автобуса накрая. И много студено ми беше. Обаче прибрахме се. Измихме се пижамките и подерганчето. Къде са кърпичките? Бързо намерите ни кърпички, бързо. Не. Да. Или аз не съм вида. Цял ден мързелуваме. Даже си поръчахме хранане. Искам да съм вида. Ето, виж си, какво правиш? Мяу. Радваш ли се, че си вече в Германия? Да. Беше ти тъжно, нали? Че се прибираме. И още съм тъжна. Още си тъжна, да ли, мама?
И утре съм тъжна. И утре ще си тъжна. Утре ще ходиш на градинка? На кита? Да видиш твоите приятели? Но, искам да се видиш. Какво ми слагаш тук? Маска? Не. Какво е това? Корона! А, корона! Много е хубаво, мама, браво. Не. Сега нещо друго. Какво искаш? Искам да ни направиш дъга. Или не, не, цветен. Добре. Междуто си наредих сега новите книги. Сега ще направи цветен цвет. Ама какъв цвет искаш? Ами, изненадай ме. Изненада цвет. Добре. Наредих си новите книжки. На рафчето, вижте колко пълно стана. Да. Пълно рафче с книги. Тук съм се наредила трите на Халет Хюсейни. Ловец на хвърчева, Хиляда сияни слънца и Японините хтяха. И в момента чета и тази. Приспивна песен в Аушвиц. На... почти на половината съм. Днеска не съм я чела. Къпахме се. Обработвам тук едно видео. И за да окача, дори не знам дали направо днес, неделя или да го оставя за утре. Ама знам, че нямате търпение. И да. Утре децата на градинка. Ще подготвя малко дрешки. Това, онова. И така. Отутре съм на диета, между другото, че в България много ядене, много нещо. Всеки ден се чудим какво да ядем и с това с готовите храни, където се продават в супермаркетите там. Още по-зле, защото е пълно с някакви вкусотийки и някакви сладки работи, какво ли не. И само ядене пада. Ни сега ни за обяд ядем и се чудим после какво ще вечеряме. Щом станем от масата. Но няма как, няма нищо. Мисля, почна кето от утре. Малко така за детокс. И тези дни трябва да отида на маникюр. Че вече ми израсна този и е много летен вече. Тук е същинска зима. Същинска зима. Много студено стана. И нещо по-есенно ще си направя вече. По-есенно и по... така. Неутрално или по... как да кажа. Да, ще видя. Ще видя в това. В Инстаграм. Взимам си идейки от Инстаграм за хубави и красиви маникюрчета. Защото мислех в България да си направя маникюр. Обаче не ни остана време и там ми казаха, че просто трябва да вземеш час един месец предварително. И викам, о, не, не, не. И така. Ще обработя това видео и ще ходя да гледам Игри на волята, че почна.